Здравейте! В това видео ще ви покажа как бързо и лесно да премахнете пясъчен, глитерен или друг лак, който е труден за премахване. Ето какво ще ви е необходимо: памучни тампончета, алуминиево фолио, което аз съм нарязала на малки части, и лакочистител, разбира се. Започнете като нарежете едно памучно тампонче на 4 части. Сложете лакочистител върху тампончето, след което внимателно го поставете върху ногтя, така че да е покрит целият. След това увийте хубаво пръста с алуминиевото фолио. Повторете процедурата и на останалите пръсти. След като всички ногти са готови, трябва да изчакате около 5-6 минути. А ето и как точно става почистването на ногтите. Аз започвам като премахвам първо фолиото, след което прикрепям памучното тампонче към нокътя и бавно издърпвам, така че да премахна лака от нокътната плочка. Става супер лесно и бързо. Ако видите, че има все още останал лак, можете да изтриете още веднъж със същото тампонче и е готово. Това е крайният резултат. Надявам се това видео да е било полезно за вас и ако е така, да харесате клипчето и да се абонирате за канала ми. Може също и да посетите Facebook страницата ми и Instagram.